Танче, здравей! Много ти благодаря за този коментар. Искам да използвам този твой въпрос, който си оставила под последното ми видео в YouTube, защото този въпрос е наистина много актуален и е много на място. Така, първото, което е значението на думата Apex. Значението на думата Apex е върхова точка, най-висока точка на нещо, връх. Така, всеки един естествен нокът си има някакъв Apex. Всеки един нокът си има някаква най-висока точка. Така, представете си, че този мой безименен пръст няма никакъв материал. И примерно, ето тук най-горе, ето тук, където показвам с показалеца ми всъщност, ето тук е най-високата точка на моя безименен пръст. Това, което аз целя да направя с гела, с твърдия материал, е от най-високата точка на моя пръст до свободния край, до края да бъде абсолютно равно. Така поставя материала, така пиля след това, че да бъде равно. От най-високата точка на моя нокът до края на свободния край да бъде равно. Така, това е едното нещо, което уча в момента и е част от техниката за укрепване с гел, която съм избрала да прилагам в работата си. Другото нещо, което също е важно, е, че аз уча укрепване с гел с плавен преход от към кутикула, което означава, че ето тук в тази зона от към кутикула аз нямам почти никакъв твърд материал. Не слагам там почти никакъв гел, за да може нокътя да бъде тънък, съответно и при едно, когато израства нокътя, тук да няма стъпълце, да не бъде дебел и съответно ногтите да са така тънки, красиви и много здрави, разбира се, защото моя свободен край е доста добре, той е тънък, но въпреки всичко е доста добре укрепен. Ето така, примерно като натисна, не знам дали успявате да видите колко е здрав всъщност свободния ми край, а самия нокът не е дебел. Това са двете основни всъщност характеристики, които предполагам те карат да си мислиш, че сякаш няма архитектура в самия нокът, който правя в случая на клипа. Просто архитектурата е по-различна от тази, която аз и много други момичета, много други колежки маникюристи сме свикнали да правим до момента. По-различни, тези ногти изглеждат по по-различен начин, отколкото ногти, които са направени по техника без пилене или изравняване с гел. Надявам се, че отговорът ми беше достатъчно изчерпателен. Танче, поздрави от мен!